Не така, тати. Не така, бе, Стой. Аре, влизи. Не чапи, моля те. Копре ще ни чакам заради това. Пусни. Захилете го, хвани. Пусни го, като тръгна си депа си го пускай, чуй. Виж, снимай го, бе, душа. Снимам, бе, душа, няма такава риба. Захилете, тя си... Аз си го изпуснал. Аз съм те обесила на кордата. Ай. Стой, че много голяма че скъса. Не хапе, бе, душа. Абе, не капа, ама ако го фана, ще скъса, бе. И... Копале, ти пиян си? Бате, ево ти такова, ще го извадя. Фащи го с двете ръце, бе, душа. Хубаво би трябвало така. Кой е толкова огромен? Обади ли те го? Чакай. Чакай в друго. Бръгна го? Чакай. Абе, тази вода е черна. Кристияне, Къде ти бейш, като да си ке бате кой. Чакай, Тафи. Стой, откачи се. Паши го. Кристияне, дигни го и го покажи, моля те. Копър, откачи се, внимавай. Гледай как го буда. Чакай. Ева да ръка, че не може да го копа. Я го покажи. Чакай, ти сега не си толкова важен. Такова викаш, че е гьома. Ти как ти... За мен е тъпак. Тафи, ти съвсем утъна. Ама той се откачи, бе, той тук на краса, ама и сам си изкочи на брега. Кристияне, вдигни го, бе. Ипс! Копа, това е от 3-4 кила. А? Браво. Да снимаш. Е, много ясно.